Германия се тресе от протести. Питате се какво се случва? В днешното видео ще ви разкажа накратко за трите основни протеста, а именно протеста срещу фабриката на Тесла, протеста на фермерите и пропалестинския протест. Да започваме. Тесла. Над 1000 природозащитници взеха участие вчера в протестното шествие срещу автомобилен завод на компанията Тесла край Берлин, съобщи полицията. Екоактивисти, противопоставящи се на плановете на Тесла да разшири този завод, в петък се опитаха да проникнат в обекта на американския производител на електроавтомобили. На няколко пъти протестиращи и полиция влязаха в стълкновение. Силите на реда използваха палки и лютив спрей. Според тях са пострадали няколко участници в протеста и 21 полицаи. Задържаните са 16 души. На място бяха докарани водни оръдия и бронетранспортьор, но не бяха използвани. Представители на протестиращите групи критикуваха бруталните действия на полицията. По време на демонстрация няколко активисти са се опитали да влязат в помещенията на фабриката на Тесла, но не са успели да прескочат оградата на фабричната площадка. Според полицията им било попречено да влязат на територията на завода. Гражданска инициатива в Грюнхайде обвинява американската компания и правителството на провинция Бранденбург, че не обръщат достатъчно внимание на интересите на хората в региона. На близкото летище Нойхарденберг демонстранти са успели да проникнат, задействали са пиротехника и са повредили превозните средства на Тесла. Полицията се опитала да защити този район, но размерът на летището я затруднява. Отправна точка на протестите беше протестния лагер, създаден близо до автомобилния завод в Грюнхайде. Активисти остават там в къщички на дърветата от края на февруари, за да протестират срещу планираното разширяване на обекта на Тесла и изсичането на гората. Полицията иска къщите на дърветата да бъдат демонтирани. Води се съдебен спор. От сряда насам противниците на Тесла призовават за дни на действие срещу производители на автомобили. Друга организация изразява опасение, че разширяването на завода ще засегне и водоснабдяването. Цитат: луксозните коли Тесла замърсяват и консумират и без това оскъдната питейна вода по целия свят, край на цитата, каза говорителката на организацията Каролина Джево. Тя добави, че планираното разширяване ще стане факт, въпреки че мнозинството от жители на Грюнхайде гласуваха против. Тесла произвежда електроавтомобили в Грюнхайде от 2022 година. Компанията винаги е отхвърляла критиките на екоактивистите и твърди, че потреблението на вода не е спаднало и е под средното за индустрията. Фермери. Поетапен рестарт на фермерските протести заради тромавите екоизисквания на Европейския съюз, земеделието и заради потенциални загуби на фермерите от войната на Русия в Украйна тръгва покрай наближаването на изборите за Европейския парламент. Щафетата стартира от столицата на Полша, Варшава, където на 9 май фермери подновиха протестите срещу изискванията на зелената сделка на Европейския съюз и в търсене на още субсидии, които да покрият щетите им от вноса на украинска продукция. Редица браншови организации от различни държави от Европейския съюз готвят голям протест в Брюксел на 4 юни в навечерието на изборите за Европейски парламент, които ще се проведат от 6 до 9 юни. В същото време, на юг, в Испания, фермерите търпят щети от земеделци в Марокко, където по ирония на съдбата главно испански инвеститори развиват аграрен бизнес. Новите протести в Полша идват месец след края на големите блокади в страната. При тях първоначално земеделските стопани блокираха малки пътища, след това магистрали и накрая влязоха в големите градове, за да блокират движението там. Те паркираха пред правителствени учреждения, палеха гуми, хвърляха по сградите развалени яйца и домати. Основната причина за недоволството и тогава и сега са ниските цени на зърното, плодовете и зеленчуците. Фермерите свързват спада с цените на вноса на продукти от Украйна. Голям протест в сърцето на Европейския съюз Брюксел и в отделните страни от общността се планира на 4 юни, т.е. в навечерието на изборите за Европейски парламент. В протестната демонстрация ще участват фермери от Испания, Италия, Германия, Белгия, Нидерландия, Франция, Унгария, Полша, Румъния, Гърция и България. Решението за този голям протест бе взето още през април, като тогава българските фермери обявиха, че ще го подкрепят и че ще участват. В следващите дни бе обявено, че Асоциацията на зърнопроизводителите се отказва, но все пак българските фермери са решили да участват. Палестинските протести.
Вълна от студентски пропалестински протести обхванаха и Германия. Демонстранти издигнаха протестен лагер в двора на Свободния университет в Берлин. Учебното заведение се обърна към полицията, която пък разчисти двора още в същия ден. По-късно стана ясно, че 79 души са временно задържани. Срещу тях текат разследвания. Междувременно група с името Студентска коалиция Берлин призовава университетите в германската столица да се обявят за прекратяване на огъня в Газа и да бойкотират, цитирам, академично и културно Израел. Край на цитата. Групата вече призова за протест в Хумболтовия университет миналата седмица, който отново доведе до полицейска намеса. Според полицията, по време на демонстрацията са се чували призиви към омраза. Публична декларация, около 100 преподаватели от различни берлински университети подкрепиха протестите. Цитат, без значение от това дали сме съгласни с конкретните искания на протестиращите, заставаме зад студентите и защитаваме тяхното право на мирен протест, който включва и окупирането на територия на университета, край на цитата, се казва в изявлението им. Водещи германски политици разкритикуваха декларацията. Министърката на образованието Бетина Штарк-Ватцингер я определи като шокираща. Кметът на Берлин Кай Вагнер допълни. Антисемитизъм и омразата към Израел не са израз на мнения, а криминални престъпления. Студентските протести срещу израелските действия в ивицата Газа започнаха в Съединените щати и се разпространиха в Европа, като тази седмица се стигна до намесата на полицията в Нидерландия, Германия и Франция. Много от студентите настояват за прекратяване на огъня, но на демонстрациите се чуват и антиизраелски и антисемитски лозунги. Вива Палестина! Вива, вива Палестина! Фрайхайт фюр Палестина! Фрайхайт фюр Палестина! Фрайхайт фюр Газа! Е вашето мнение? Прави ли са хората да протестират? Напишете ми коментар под видеото и дайте по един лайк, за да събудим алгоритъма на YouTube. Аз бях Андрей, сервус, пиете!